Привет на всички и така, четем отново в стандарт в рубриката Любопитно. Георги Тошев пусна снимка с Мел Гибсън и обеща нещо голямо. Скоро ще се срещнат и в Рим. Холивудски ас снима продължението на Страстите Христови. Георги Тошев отново подбуди любопитство с близка среща с световна знаменитост, журналиста и продуцент. Колко гръмко звучи. Обещава в Фейсбук скоро да видим интервюто му с самия Мел Гибсън, който на 3 януари навърши 70 години. Не разкрива кога и къде са се видели тайна. Разговорът бил силно емоционален. Окей, нека сега да погледнем тази снимка. Жорката усмихнат. Погледнете сега лицето на Мел Гибсън. Абсолютно безизразно, бих казал силно отекчен, но разговорът е бил много емоционален. И ето така, това противоречие, грях и молитва, я ти прошка, човек, който е падал шумно и е ставал бавно. Все едно, че се познавали от детската градина. Ало, стандарт. Вижте сега, не дейте прави от мухата слон. Не го познавам Георги Тошев лично. Изглежда ми интелигентен човек. Тук се радва. Все пак успял някакси да вземе интервю от Мел Гибсън. Горкия Мел, коли му е коствало. Но нека не пресилваме нещата. Да не пресоляваме манчета. Това не е кой знае каква новина в край на краищата.